Здравейте, казвам се Таня Александрова и съм учител. Бях поканена от господин Емануел Халачев в Американския информационен център да разработя програмата на лятната езикова и културна ваканция за гостуващите ни в България лица. Надявам се с това видео да внесе яснота относно нейното съдържание. По предварително проучване ние учителите узнахме, че децата извън границите на България се обучават по програми, идентични с тези в българските училища. Ръководейки се от това, ние преподавателите решихме да покажем на учениците, че България е една малка държава, както те вече са учили на теория, но е с много богата и разнообразна природа. Целта ни е да приобщим учениците към това многообразие от история, култура, бит и традиции. Обучението ще се извършва на български език, но нека учениците не си представят класни стаи и чинове, защото ние ще разчупим тези рамки. И тъй като все пак тогава ще бъде лято, голяма част от заниманията ще се водят навън, на открито. Учениците ще бъдат запознати с българските традиции и обичаи по нетрадиционен начин. Обучението ще бъде не теоретизирано, а с практическа насоченост. Децата ще бъдат поставени в различни игрови ситуации, ще решават казуси, даже нещо повече. Ще бъдат поканени да участват в работилниците на старите занаяти. В цялостната си дейност с тях, ние преподавателите ще използваме съвременни педагогически практики и интерактивност.